Бионино. Био, тиква и морков. В съдържанието пише био, зеленчуково пюре, тиква и морков за 4 плюс месеца, като е отбелязано, че без глутен, без добавени консерванти. В съставките влизат единствено тиква, морков и вода. Това са единствените 3 съставки, които влизат в това пюре. И пише, че е стерилизирано и готово за употреба, без добавени консерванти. Най-отдолу пише, съдържанието на сол се дължи изключително на наличието на естествен натрий. Добре, обаче днес датата е 15.05.2025 година. И това биопюре е годно до 14.11.2026, т.е. повече от година от тази дата. Как така биопюрето без консерванти, съдържащо само и единствено 3 съставки – тиква, вода и морков, може да е годно още година и половина. И всъщност той е купено вчера. Надали вчера са го сложили на щанда.